Осъзнаване. Живея в рая, летя и мечтая. Така съм копняла за днешния миг. И зная, и вярвам, че тук на земята е толкова лесно да бъдеш щастлив. И как съм могла през всички години да плача, да страдам и в страх да живея? В такава заблуда била съм до днес, че дори да си спомням вече не смея. Днес зная, че можем с любов в сърцето да сбъднем всяка своя мечта, да крачим смело, с вяра, че ето, небесните сили с нас са сега. Повярвай, човече, поне позволи си мъничко вяра да вложиш сега. И само поискай, ще можеш да видиш, че ти заслужаваш на Бог щедростта. Не видим смисъл. Защо на мен? Защо сега? Въпроси вече не задавам. Ще го приема като на игра и ще се забавлявам. Във всичко има смисъл, знам, дори да я не видим. И всичко с божествен план до края е предвидено. От мен се иска с любов по пътя да минавам. С вяра и с благослов. Уверено да продължавам. Всичко за теб. Не дай да посрещаш утрото тъжен. Виж, слънцето весело грее за теб. Пак за теб през нощта блестяха звездите, но ти не видя и така не разбра. Всичко за теб небето щедро излива. Дори и дъждът е подарък за теб. След него по-чиста става земята, а после и всяка човешка душа. Събуди се и виж този ден тъй прекрасен. Този ден сбъдва всяка мечта. Имай смелост само да вярваш, че заслужаваш на Бог щедростта. Всичко за теб небето щедро излива. Виж, погледни и повярвай в това. Всичко за теб. Каквото поискаш, само протегни с вяра своята ръка. Вълшебен експрес. Ще раздавам вълшебства, дето мина по целия свят. Ще обсипя с хвалебствия всяка мъничка твар. Ще им вливам надежда и ще сбъдвам мечти. Ако искаш, ще можеш да го правиш и ти. И дори да си мислят, че сме луди с теб, на всеки, който поиска, ще му връчим билет. Ще пътуваме всички във вълшебен експрес. Хайде, идвай, не чакай, има място за теб. Искра. Искрици радост и надежда. Искрици само, ала ден след ден по-силно правят твоето рамо и на тъгата не оставаш в плен. Когато мъничка искрица в теб има да гори, ти имаш най-голямото наследство. Ще си богат до сетни дни. Предай на всеки, който мине от твоето имане малката искра. Ще видиш как след тебе ще стане по-щастлив света. Вълшебна пръчка. Имам си вълшебна пръчка. И това е мисълта. С нея мога да постигна всяка щурава мечта. Вярата като прибавя, аз отключвам си врата, дето води ме към рая още тук, на тази земя. Имам вяра. Имам сила. Имам ключ към вечността. И от мене на земята няма по-щастлива на света. Ново начало. Когато работите ти изглеждат зле, не се страхувай и не се измъчвай. За тебе има кой да избере път светъл, за да се измъкнеш. Когато изморен си и си мислиш, че изход няма, ще се мре, над тебе ангелите се усмихват и вдигат те като дете. Когато любовта изгубил си и чувстваш края на света, веднага след това началото поставя твоята съдба.
проблем. По-детски забавно е всичко това. И как се увлякох от тази игра? Усмихвам се тайно. Дали не греша? Май сбъдна се вече и тази мечта. Понеже съм свикнала да се кахаря, коя ли мечта да сбъдна сега? Да имаха хората моя проблем, не би им останал един черен ден. Живот прекрасен. Нищо сигурно в живота няма. Може в миг един всичко да се преобърне, да попаднеш в лабиринт. И ако до смърт оплашеш се, ще се луташ дълго, разбери. Затова, докато е време, бързо Бог повикай ти. Остави се да те води, пътя знае Той. Отпусни се в ръцете Му и въобще не дей се бой. Усмихни се и повярвай, че за теб е отредил не живуркане, ами живот прекрасен, носещ щастие с 5 звезди. В такива дни на радост и вълшебство. В такива дни усещаш, че си жив. В такива дни в душата ти е светло. В такива дни си позволяваш да летиш. Отпускаш се в ръцете на Вселената и чакаш да се прояви онази мъничка искрица на надеждата, която те крепи през всички дни, с която си копнял за необятното, чертаейки красивите мечти. Сега се срещаш с тях в реалното, което сътвори в онези дни. Изглежда някак като в приказка, но виждаш, бил си там преди, когато с мислите рисувал си да дойдат точно тези дни. Лабиринт. Да тръгнеш нямаш смелост. Страхуваш се да не попаднеш в лабиринт. Забил си поглед и копаеш упорито стар път, ала живота е един. Вдигни очи и погледни простора, тръгни, съдбата те зове. Нов път ще извървиш с препълнено от щастие сърце. Не може никой вместо тебе и крачка даже да върви. Повярвай, тръгвай и ще видиш, че чудеса животът ти реди. Когато ти е светло. Когато ти е светло в душата, залей света с тази светлина и нека стане радостно в сърцата на хората по цялата земя. Не се щади, раздавай щедро любов, усмивки, доброта и в този миг внезапно ще усетиш отново приливна вълна. Защо си тъжна? Защо си тъжна ти, приятелко любима? Какво в живота не премина? Нима с теб не беше Бог? Дали не срещна и любов? Какво ти липсва? Разкажи ми. Нали през всичките години ти сбъдна всякоя мечта и живя с вярата и любовта? Бе силна и по-твърда от скала, бе нежна като утринна роса. Нима забрави за това. Нима забрави за това. Помъдряване. Има дни, в които Бог да ни изпита праща ни тъга. После, за да се справим, идва любовта. Тъй се нижат дните. Черни, после бели. За да си отидем вкъщи, вече помъдрели. Прошка. Не искам да нося този товар, да мразя, да чувствам обида. Аз искам от сърце да простя и раздам любов, за да бъда щастлива. Сгрешил си, не чакай от мене присъда, а дай да прегърна душата ти луда. Тя с моята така добре се разбира. Копнее заедно да летят във всемира. Дали любов или приятелство загубил си? Прости, и пак ще се завърне. И дваш по-силна ще е любовта, и триш по-вярна
верността.